believe they don't miss. What the f- Я увидел, как с Хью. Да, Хьюс. Статус. А? Мать, номер с... Топа къде тръгнал от търси, бе, what the fuck? И по-скоро как го намери? What? То с два хит... С два хита му уби това. Бомпа джи. Направи по 900 с два хита, човек. Това е най-версатилният герой в играта. Ръкс. Това не трябваше го повече, ще се дед. Един лагониш. Прецених, че има нужда. Ааа!
much obliged. Give your king a big hug. Holy shit. Enemy Мазно. Изяди пауършота. 4 минута. Аз точно отпочвам с Марко. Стани се. А така, покажи им как се лутва. Това не е. Не беше ли се от това? Не. Лута е пуска някакви ръки. Той герой е демич и глеко от демич карта. Това е много зле.